То там е топове, затова спи под лампа. Тати, тук имат люлки да се лушкат. Имат люлки, те са на вашия къл. На клипче, като го снимам, по се вижда. Мама, ето и още, има клип. Взема от кой, с къща, знаеш как ще подреди. Ба, си стига, бе. Те са много 3 метра.